кратка почивка, приятели, се завръщаме с нашата поредица от подкасти. Днес имаме много интересен гост, с който ще си поговорим за тема, която все още не сме коментирали в нашия канал. Много се радваме, че Емил Кръстев успя да ни отдели малко време, за да си поговорим не за силов трибой. Емо в момента е в подготовка, това няма да губим много от неговото време, но преди това да го представим, че той е наш състезател по силов трибой. 2019-та дори стана европейски шампион за юноши, направи и рекорд на лежанка. Който не е запознат, може да разгледа неговия Instagram канал, YouTube профил също, Strength Squad, заедно с Асия, неговата приятелка, поддържат много добър канал, който дават информация за повече за силови трибой, също е му състезател, доколкото си спомням, фактически културизъм, натурално трениращ, има, мисля, че шампионски титли там, ако не се лъжа. Имам републиканска титла там. Републиканска, да, така че на всички инстанции е успял да покорява върхове, но сега се съсредоточил, може би, в това, което му върви най-много. Емо, нещо да сме забравили? Като цяло не. В смисъл, това, което спомена за силовия трибой и за културизма, общо взето, това са моите два спорта, които се развивам в последните години. Последните, да кажем, 5-6 години. Към това съм се насочил. Освен това, предоставяте и коучинг услуги, отново се тренирате хора онлайн, нали така? Да, да, и правим персонални тренировки от към, нали, общо ето да, персонални тренировки предоставяме, нали, да. Супер, еми това е много яко. Сега подготовката върви, колко остава да сте заедно? Подготовката остават 6 седмици, все още, нали, има някакви чудения дали изобщо ще се състои това състезание. Да, дали изобщо се състои това състезание, защото все пак тази пандемия пречи. Предната година също се подготвях за същото състезание. Тогава бях в категория младежи, нали, до 23 години, но пандемията отново, нали, затвори всичко и съответно отмениха състезанието. Тази година отново се подготвям, но съм дебютант на мъже. На мъже. И се надявам да се състои това състезание. Стискаме палци. Да. Той къде ще бъде? В Швеция. В Швеция. Добре. Тебе ти върви така на скандинавските държави, по-така северните, дано се състои пак да те види в действие, защото това, което наблюдавам от подготовката, това, което беше рекорд на след миналото състезание, сега си петици май, така че да не е повече. Да, да. Така че очакваме да се състои състезанието, тъй като ще има не изненади, просто да си вземеш това, което си пропусна миналата година. Да се надяваме. Добре, да, добре е му. А както казваш, поговорим за силов трибой и така да засегна темата из основи за хората, които те първа започва да се занимават с това, им е интересно, им искат по-силово да ориентират тренировките си. Както сте преди да започнем да записваме си, поговорихме, че ние забелязваме една тенденция за по-голям интерес към този тип спорт. За хората, които не са запознати, да им кажем какво представлява силовия трибой, как се случват нещата и какво имаме предвид, когато говорим за силов трибой. Ами, първо, моето разбиране за силов трибой е малко повече внимание на основните три движения. Клек, лежанка, мъртва тяга. Все пак това, нали, е силов трибой. Да. Тоест, силата от тези три движения, максималната тежест, която повдигнем, това е общо взето показано, нали, това, което повдигнем, съответно, нали, на състезание се гони това нещо, съответно, носи, нали, точки, които, нали, като се съберат от трите движения, съответно, човек, който вдигне най-голяма тежест, съответно, побеждава състезанието. Общо взето, моето разбиране за силовия трибой е, нали, малко повече внимание, по-голямата част от тренировката да бъде съобразена с тези три движения, като спомагателните ни движения, т.е. слабите ни звена, за да ги създравим, съответно правим спомагателни движения, които биха помогнали до някаква степен тези движения да могат да бъдат по-силни. Клека, лежанката, мъртвата тяга изграждат мускулна маса, предизвикват хипертрофия, независимо, нали, в какъв реп-рейндж работим, нали, повторения, нали. Но те не са достатъчни, за да изградим
физика, която, нали, за да може да, за да напредваме така дълго във времето. Нали. Начинаещите, нали, доколкото съм видял, начинаещите, нали, могат да правят, нали, само тези три движения, но аз програмирам така, че освен тези три движения, да има доста хипертрофия, защото по-голямата изградена мускулна маса подига по-голяма тежест. Да. Да, има хора, които се ограничават само това, когато много добре направи тази вметка, че основните три движения са като начало, нали, могат да свършат работа, но няма да бъдат достатъчни. Така че дори да сте начинаещи в този спорт, съвет номер едно може би отнес е, че ще бъде, освен трите движения, вкарвате и допълнителна работа за хипертрофия, тъй като повечето мускулна маса определено ще ви направи по-силни. А и ще изградите по-добър работен капацитет, защото ако работите в по-голям диапазон повторения, разбира се, има по-късно предполагам, ще го засегна. Това основните движения са концентрирани в по-низки повторения, тъй като все пак гоним сила. Така че хубаво да тренирате тялото си в по-високи реп-рейнджове с допълнителна работа, за да може да увеличите и мускулната маса и реално работния капацитет на тялото като цяло. По принцип, клека лежа, нали, зависимост от движението, да, така да кажем, тези три базови движения ни позволяват много да работим в голяма реп-рейндж, т.е. примерно бихме се позволили примерно да клякаме с 6-8 повторения, но примерно над 10, 5, нали, 12 е кардио. Някъде си е доста голямо кардио и доста голямо натварване в нервната система, защото да. Примерно за тази цел, ако искаме да ударим бедрата, съответно бих карал лек преса, примерно напади, в които няма да натваря толкова нервната система, повече би, нали, работил мускул, който иска да натварим, съответно бих карал по-различни движения. Добре, при базовите движения, нали, вече изяснихме какво представлява силовия трибой, състезанието. Хората предполагам са наясно, че на състезанието си има съдии, които следят движението под определени критерии. Вече трябва да имаме съответната дълбочина при клек, същото важи за лежанка, съответна позиция на тялото на лежанката на самия самата пейка, нали, не е просто така хаотично да, както има хора, които им става тежко и подигат краката и почват да потропват. Да, или се дигат таза. Да, точно не трябва да дигаме таза при мъртва тяга, отново си има определени изисквания. Това като мисля, нали, скорост на лоста нагоре и не може такива подръпвания, които сме виждали по различни да. Мемета, стига до коляното и почваме да си я влачваме по краката и подклякваме. Нали? Да, да, да. Съответно, това трябва да го имате предвид, че ако искате да не се занимавате с това по-високо ниво, трябва на първо място техниката ви да бъде перфектна. Нали, много хора говорят за дълбочина на клека. През силовия трибой колко дълбоко трябва да се кляка? Ами, минимума, при който се гони при клек е тазобедрената става да мине коляното, т.е. таза да слезе под коляното. Нали, минимума е да имаш паралел, като, нали, някои състезания, федерации не го одобряват това, защото си е наистина долу-горе малко по-дълбоко от половин клек, но това е минимума, това са правилата, така че всеки може да играе по правилата, така че може да клякаш додолу, но идеята е да имаш, нали, паралел, така да кажем. Добре, а като тип клек, дали ще бъде high или low bar, това е позицията. High или low, да кажем хората, които са запознати, позицията на штангата, дали ще бъде на задното рамо изнесена по-назад или съответно ще сложи по-високо на трапеца. Тук е строго индивидуално, да. Няма изобщо никакви правила, в смисъл атлета, като тръгва да се състезава, съответно избира най-удобната за него позиция, така да кажем, ли ще кляка high bar, low bar, на съдиите и на състезанието изобщо не ги интересува. Същото да. Важи и за лежанката, дали ще дигаш тесен фат, най-широк фат, т.е. единственото правило, което е да не хващате максимум, нали, показалеца, добре. Да не минава ринга, т.е. за да не фащат и повече от 81 да. см. Това е единственото правило, като тесния хват може да се хванете на широчината на раменете, малко по-широко, няма значение това. Просто въпрос е да не хващате прекалено широко, тъй като си има някакви правила, които хората, нали, с голяма арка или с малка арка, ходъщи им се намали и съответно по някаква причина няма да е
няма да е, как да го кажа, просто... Мисля, самото движение се скъсява по този начин. Да, да. Реално да, те да. Едва не читвата. Да. Като каза арка, предполагам хора са попадали на много различни атлети, които успяват буквално като котка. Те правят едно уобразно да. Мисля, движение, което сега, много хора ще кажа, че това е читинг и едва ли не е, нали, не е окей. Твоето мнение за това. В смисъл, начинаш ти колко трябва да се стараят да правят подобно нещо или по-скоро първоначално се трябва да научат базово движението. То, нали, при лежанката, ако искаш да я правиш качествено и при правилна техника, няма как да си кръг, нали, гърба да ти изцяло прав. Ти трябва да имаш лек аркъл. Все пак, нали, трябва да прибереш лопатките да се стабилен. Да. Ти до каква степен се възползваш от тази арка? По принцип, нека започнем първоначално за начинаещите. Да. Както ти спомена, не може някой начинаещ първоначално да прави с равен гръб. Съответно, това трябва да му бъде обяснено. По някаква причина той да има качествен лег драйв, съответно да натиска с пръстите на земята, съответно до някаква степен той ще си набута раменете в пейката, съответно тази арка малко или много ще е голяма и съответно ще му предпазва таза от контузия, за да не се повдига и примерно да се контузи кръста. При начинаещите това изобщо не трябва да се фокусират да правят голяма арка, тъй като това до някъде е генетика, мобилност, съответно това с времето ще стане. Аз като започвах с требой, примерно преди близо 4 години, арката ми нямаше нищо общо спрямо това. Но не съм правил някакви движения сега, примерно, ще правя мобилити само за арка за лежанка и това ще го правя всеки ден, нали, с цел да ми стане по-голяма арката. Просто в процеса на работа ти задобряваш в това движение, т.е. тъй като аз имам 5 пъти лежанка в седмицата, съответно лягам на лежанката и просто на сън да ме бутна, трябва да я правя тази лежанка. Съответно ти ставаш добър в това движение, това, което колкото по-често го правиш. Така че за начинаещите съвета, който бих дал е просто доверете се на процеса, следвайте си програмата, нали, отдадена от треньор или видяна от интернет, или няма значение, дали и вашата програма, нещата ще станат. Така или иначе, пак казвам, това е до генетика, съответно, никой няма как да има моята арка или съответно аз на някой от интернет, примерно. Не се и целя да имам това нещо. Добре, като каза да се доверят на процеса и програма, каза 5 пъти седмично лежанка, нали? Сега ако ни чуе някой човек, който иска да започне да тренира силово, трябва да има предвид, че 5 пъти лежанка седмица за него са крайно много като обем и надали ще може да се възстанови от този стрес, защото все пак тренировките са стрес и хората подценяват си и мислят, да, ама то, нали, тренираме и това трябва да чувстваме по-добре, ако успяваме да се възстановим от този стрес, така че малко да дадем повече информация от гледна точка на чистота, имайки предвид, че фокус е сила, колко ще бъде оптимално като начало, защото, честно казано, по мое мнение, по-добре да започнат с по-малко и да надграждат, колкото да се изхвърлят и да не се възстановят и да регресират. Точно така. В смисъл, начинаещите просто започнат от минимума, така да кажем, един път на седмица базово движение. Примерно. Един път лежанка, един път клек, един път мъртва тяга, да следват този план, нали, като включим и бодибилдинг аксесорите, като включим и тези движения, съответно да видим дали прогресираме, колко прогресираме, как се чувстваме, съответно за някакъв диапазон от 4, 8, 12 седмици, съответно да стигнем до някакви цифри, които биха ни дали отпорна точка, примерно сега ако тежим 80 кг и ние бутаме 80 клек, 80 лежанка и 80 мъртва, тяга със сигурност не сме средно напреднали, дори, нали, начинаещи. Съответно, нещата, които за да станеш долу-горе средно напреднал, за да промениш нещо към, така го кажа, начинаещите изобщо не трябва да имат трибойска насоченост до средно напреднали, така да кажем. Примерно да клякаш два пъти теглото си, примерно теглото и тегло и половина, примерно лежанка, два пъти тяга. Просто на човек, който кляка примерно 70-80 кг, никога не бих му дал 2 или 3 клека, защото той просто няма се възстановява от него. Нито и примерно мъртва тяга. Някаква специфика относно трибой, пак казвам,
Бихме дали, когато даден човек, нали, зависимост от силовите му качества в това, което е стигнал той, тогава бихме се насочили малко повече към требоя, нали, повече силовите тренировки, съответно той има някаква изградена мускулна маса, движи се в пространството, как, нали, смисъл, има някаква двигателна култура, да. Съответно ние сме сигурни, че този човек няма да се щупи, съответно вкарваме, нали, повече специфика спрямо силовия требой. Относно начинаещите, това, което бих, пак им казвам съвет, просто по един път на седмица базови движения, просто бодибилдинг програма, да се хранят в излишък, да стават по-силни и с времето, нали, може да се вкара някаква по-голяма специфика. Нищо вълшебно няма. Спрямо, аз никаква разлика примерно не намирам в бодибилдинга и в требоя, нали, вече говорим начинаещи, средно напреднали. Вече в елит нещата, вече трябва си сериозна специфика, за да може, нали, да станеш най-добрия в това, което искаш да се занимаваш. Да, там буквално всичко прави разлика вече. Когато говорим на такова ниво, един час съм повече, един, примерно, едно хранене по-добре сложено в през деня или един по-такъв, дори един масаж повече на седмица, примерно за възстановяване, правят разликата, така че, нали, хората, които ние да се съняваме да достигнем с това видео, са по-скоро начинаещи средно напредни, които смятам, че, нали, да се надяваме, че стигна това ниво, което коментираме в момента, но за начало да не си мисля, че повече е по-добре. Също в повече случаи това е, ама и да прави това, ама малко това, ама и три седи от това. Да. По принцип, като започваме дадена работа с клиент и аз му изготвя абсолютно всичко и той като види нещата, които му задавам, нали, дали ще е бодибилдинг, дали ще са силови тренировки, той казва, защо толкова малко? Само толкова, да? Само толкова ли? И аз му казвам, че, нали, той иска да тренира 6-7 пъти в седмицата, аз съм му дал примерно 3 пъти и той казва, вау, много малко, ще растали. И следващите 8 до 12 седмици той избухва. Тоест, примерно тренирал е 3 години сам, започваме работа, той за 12 седмици прави повече, отколкото е тренирал 3 години сам. И казва, какво направи? Еми, даваш си зор в залата, ядеш качествено, спиш качествено, тренираш малко, но, нали, доста, съответно даваш си доста зор, имаш време за възстановяване и нещата се случват. Това е много важно, което го каза, и е супер добро, супер добър съвет, защото хората не осъзнават, че тренировките, нали, са много важни. Трябва да прогресираме, трябва да се стараем да правим повече всяка тренировка, било то от гледна точка на интензитет или обем или общо количество работа, което извършваме, но подценяват възстановяването и си мислят, че то става само с трениране, но то не става само с трениране. Храната и възстановяването и почивката са ви, да не кажа, по-голяма част от програмата, защото когато сте добре възстановени, може да натиснете качествено. Какъв е смисъл да тренираш 6 пъти в седмицата, като ти сте втора тренировка си парцал? И правиш буквално, има едно понятие, да не то си е джънк волюм, в смисъл, да. Правиш нещо в залата, ама ти по никакъв начин нито можеш да се ангажираш добре, нито можеш да натиснеш качествено с интензитет, защото дори да правиш допълнителна accessory work, ти пак не е просто е така чики-рики 12-15 повторения. Пак трябва да имаш определено ниво на писал усилие, което да полагаш. Да. Масово хората, екзекюшена им куца. Тоест, те просто отиват в залата да се раздвижат и съответно по тая логика 3 серии за едно не ми стига, дай ще добавя нещо друго. Съответно, масата, ако си дава достатъчно зор на всяка една серия, нали, примерно, да. Дал съм им 2 серии за еди си какво и те се дадат пълен максимум на това, нали, спрямо интензитета, нали, сега не говорим тук да се изпържват, нали, на максимум, да, нали, биха си направили перфектна тренировка, нали, за точно ако се дадат зор за примерно 2 серии, примерно кажеш имам 2 серии и това са си 2 серии, които ги приемам на сериозно, пълен фокус и екзекюшена е на лице. Доколкото, нали, отивам да припомпя леко, ще го правя с леко, RP 5-6, примерно, нали, в резерв, да, 5-6 да. Повторения, съответно дори няма задъхване в края на серията и реално нищо не правиш, да, раздвижваш се. Аз това
преди няколко дни попаднах на едно видео на Станимир Етов с една състезателка наша по трибой. Тя мисля, че в Тофит, в Люлин готви състезатели. И той това коментира, че вика много, аз като кола в залата и тренирам и гледам повечето хора, вика те дори не са потни. Което за мен е много странно, защото нали, така не ще отишъл до залата. То е ясно, че не всеки може да тренира с този нали, майндсет и да е напълно отдаден. Но ако сте хора, които искате резултат и реално се чудите за какво не се получават, замислете се колко качествено тренирате. Защото ако правите ефективни повторения, имате действително с две серии, ама на тия две серии се раздадете, не става, просто се убиете и да не можете да дишате. Действително трябва да положите усилие, което да ви натоваря. Това е идеята на тренировката. А на част трябва да стигате до отказ и да сте като умрели след тренировка, но трябва да се най-малкото да се уморите, нали, да усетите натоварване. Така че това е много важно. Много е важно да се спомене, зависи какъв е отказа и зависи на какво ниво си. Съответно, примерно, вашата аудитория, като са начинаещи и средно напреднали, биха стигнали спокойно до някакъв лек отказ, който нали, няма да им навреди, ще се възстановят бързо. Защото все пак на начинаещите, те не могат да си разпределят интензитета нали, равномерно, не си опознават много добре тялото, съответно, малко по-добре е да натиснат малко повече, съответно, те биха се възстановили. По принцип аз процедирам така, че натискам аз хората съответно, защото съм видял с практиката си, че аз като ги оставя те да правят нещо, съответно реално не си дават зор. Аз го виждам нали, по клиповете, които чеквам в момента, нали, чеквам клипове, съответно те свършват серията и са някакво... Все едно са направили нещо като загрявка, а това е нали, последната серия, в която и аз казвам, тук можеш още примерно 10-15 кг. Е, да, ама нещо ми дотежа. Да, но реално това е идеята, така не сме. Аз си говорихме с един клиент на тази неделя, гледам му повторенията как върват. Примерно работи в рейндж 8-10, на първата серия прави 8, след това прави две девятки. Викам, добре, как така? На първата серия ще направя 8, а след това имаш 2 девятки. Ами на първата бях леко разсеян. Е, викам, добре. Ние сега ще тренираме ли? Какво става? Така че към няма как, викам ти. Ако направиш една хубава, ефективна и добре на серия, която си бил, викам ти, няма как работните капацитет да се увеличава. Той трябва намалява, да намалява. Това умора в крайна сметка. Напълно доста често виждано е, че примерно, както каза, първата серия е с долна граница едвам-едвам и вече примерно следващите серии са доста по-големи. И в такъв случай хората биха дори, ако нали, се напънат доста и приемат на сериозна тренировката, биха ударили дори горна граница и съответно биха задали повече зор. Да. Така че и това се наблязваме ние, че дължи често и на подценяване на загрявката и на нехубаво работване. Защото ако не, поради това, че първата серия е с най-низкия диапазон повторения, те след това едва ли не загряват вече, усещат тежеста и нормално да си хитват повече повторения в последствие, защото просто са работили. Така че още един съвет, заиграйте добре, тъй като няма как да очаквате хубава тренировка при положение, че ви отивате, бутвате лоса два пъти и хайде тук да натоварим. Трябва да работите добре. Качествената загрявка, нали, загрявката предразполага за качествена тренировка. Да, така че телефона в чантата, спирате интернета. Аз в последно време почна да давам съвети на хората. Ние ви пращаме екселски таблици едва ли не или някакви там PDF-и с обяснения. Всичко е вече дигитализирано. Обаче май ще почнем да връщаме тефтерчета с химикалките и ще правим ново правило телефона в чантата и си записваш само на хартия. По принцип, да. И това може да се вкара, но зависи от майндсета пак тук на човека, защото примерно аз имам екселска таблица, мога да имам и тефтер. Съответно, да, изключвам се телефона, пълен фокус, музиката на макс, съответно слушалките в ушите и съответно гледам тетрадката. Много е важно и хората да се заснемат сериите. Да. Нали, да не си ползва телефона за Facebook и Instagram, да се заснемат сериите, да могат да следят нали, това как се... изпълнението на движенията, как се движи тежестта, дали изобщо се дават зор. Защото в главата им може да тежи реално нали, движението да се движи много повече спрямо на нали, това как се мисли.
Реално това за видеото е много полезен съвет, защото повечето хора си мислят, офта няма ли да е проблем, тук срам е да се снимам в залата, нали, тук да славам някакъв телефон. Казвам ви от практиката и личен опит, повечето хора в залата са такива конескапаци, че изобщо не им прави впечатление къде има телефон или статив. Значи толкова често са ми бутали телефона или камерата, примерно, докато се снимам, толкова че са минавали пред мен или за това, изобщо никой не му прави впечатление. Има хора, които аз правя на уреда, те ми взимат тежестите от уреда. Мисля, такива са конескапаци. Да, да. Така че не се притеснявайте. Залата е място, където вие отивате да работите за вас и стига да не пречите на другите и да го правите, нали, съвсем разумно и да внимавате. Разбира се, учтиво, да, ако има някой, може да го помолите, нали, ако искате да се снимате. Но не се притеснявайте. Вие го правите с цел да подобрите вашето изпълнение, да сте сигурни, че техниката ви е правилна, защото пък има нещо друго важно, когато сте начинаещи и правите нещо с грешна техника, научавате нервната система да го прави грешно и това не е окей. Okay. Така че може в по-навреме да хванете проблем с техниката, който отстраните и реално да ви донесе полза. Аз да вметна, че повечето не се снимат, защото си мислят, че правят движенията добре. Да, това ми е любимото. Да, да. Аз го правя много добре. Не ми трябва да се снимам, защото аз го правя от 5 години така. Еми да, ама го правиш от 5 години грешно. Точно да. Така че няма, нали, перфектни хора, винаги може да се подобрим. Било то в дълбочина, било то скорост на штангата и реална позиция, така че при всеки трети движение има скорост на штангата, така че дали нагоре или надолу, или дали ще дърпаме, или ще бутаме, и ще бъде върху нас случая при трети движение. Добре, ти спомена за храненето. Нали, казахме честотата първоначално за начинаещи, че веднъж в седмицата. А като интензитет, нали, показах храненето, но нека да погледнем и тренировките първо по-детайлно. Като интензитет, реално за начинаещите може ще им бъде по-трудно, да не говорим за реп максове и така нататък. Като по-скоро повторения. Повторения да. По-скоро. Колко повторения, примерно, основните движения? Да кажем, има 3 пъти седмицата, основните движения поведнъж, клек, лек и тяга, да кажем, 3 тренировки, допълнителна аксесори, уорк имат към всяка тренировка за допълнителна хипертрофия. За основните движения, какво би препоръчал като начало? Като за начало бих избрал някакъв репрейндж, който е нещо между среден интензитет, т.е. нито прекалено тежко, примерно единици, двойки, тройки, или примерно нещо 8-10 повторения, защото при начинаещите малко им е фокуса, съответно леко като им дотежи, като се уморят, и то вече техниката отива, да. Нали, става доста зле, т.е. фокуса им бяга и вече серията се разваля. Съответно, той репрейндж някъде между петици, седмици е супер, даже имам начинаещи състезатели, които не са правили макс в цялата си подготовка от, така кажем, примерно, излизаме на републиканско. Аз им давам, да кажем, примерно, като остават 2-3 седмици, някаква ориентировъчна тройка, в която, нали, бихме разбрали примерно колко му е първият опит, съответно той дори изобщо не прави макс. Моята идея е, че примерно той за 4 седмици може да дръпне доста повече сила с петици, примерно шестици, да натрупа още малко мускул, съответно той да прогресира и 5 кила да са отгоре, което си му е достатъчен бонус. Нали, аз гледам в нали, дългата картина, т.е. не гледам в кратък период какво ще стане, съответно аз искам този човек да прогресира за напред. Съответно аз не програмирам някакви единици, които, нали, да изтощи човека, да го контузи, защото той все още не знае къде се намира. Съответно, между единици и петици има голяма разлика спрямо интензитета. Съответно, с начинаещите така прогресирам. Така програмирам. Тоест, давам им някакъв, нали, 5-7 репрейндж, така кажем, примерно петици. Съответно, те на петици репрейнджа е доста, нали, така кажем, нали, пак среден интензитет, съответно те се работят и хем трупат мускулна маса, хем трупат сила, съответно нещата се получават. Как каза, прогресират, например, съвет за гледна точка на прогресиране, за да може да обясни малко повече детайлно, да кажем, на хората, каза 5-7 повторения, например, първа тренировка правят
хипотетично с 50 кг 3 петиции, после следващата тренировка се опитват същия товар да направят 3 шестици, после следващата тренировка 3 седмици, или реално си държат петиции и повишават килограмите на като работен тежест. Как ги посъветва да прогресират? Много за... Ако дадем пример, че даден човек прави с 50 кг 3 петиции, примерно, и техниката му е добра, да кажем. Добре. Примерно, технично се е справил добре. Спрямо нали, това как се чувства на следващата тренировка, той може да направи или 3 седмици, или просто да увеличи товара. Добре. Тоест, една идея е една стъпка напред. Съответно, той ако не се чувства много добре, пак би направил с 50 кг, но 3 шестици, примерно. Съответно, пак има някаква авторегулация, която им давам, съответно, не е примерно сега, че правиш с 60 кг, задължително 3 петиции и жив умрял, трябва да ги направиш. Да. Съответно, пак има някаква авторегулация, която спрямо човека как се чувства, съответно, дали дига, дали сваля, той прогресира. Добре, супер. Deload, прогресираш ли, програмираш ли го някъде така в бъдеще, да знаем, че седмица 4 или седмица 8 е deload, или реално, зависимо от това как се чувства човек, както току-що каза, ако има лош ден, ако има, примерно, по-стресова седмица, проблеми, примерно, чисто професионални, лични, това се отразява на тренировката, не трябва да се пренебрегва. Дадена тренировка просто решава прави делот или чака да дойде деня хикс и тогава делотваме пак жив умрял, няма значение. Моето мнение е, че никога не трябва да програмираме делот в времето. Тоест, примерно, ако човек се чувства добре, защо да му пускам делот, съответно, излишно губим една седмица, в който той се деадаптира от нещата, които сме постигнали и съответно после ще му трябва една-две седмици той да достигне това ниво. Съответно, аз как процедирам, искам обратна връзка от човека на това как се чувства, уморен ли е, нали, ако има много работа, примерно извън в ежедневието просто. Съответно, нали, програмираме по-леки тренировки. Тоест, на база това какво ми се върне като обратна връзка, аз преценям дали ще пуснем делоут. Няма значение нали, да силови тренировки или бодибилдинг. Съответно, да, по правил, по science-based, нали, да. 4-6 седмици, нали, спрямо нали, да се пуска делоут. Но аз ако съм окей на 6-та седмица, какво да делоутвам? Тоест, примерно, после ще ми трябва една-две седмици да вработя отново, за да си върна, нали, примерно, старите тежести. Съответно, малко като плаващо авторегулация, нали, държа да вметна, че авторегулацията ще ни накара да тренираме, нали, т.е. да сме здрави, да сме силни и съответно да регулираме и да усещаме тялото си. Кога му трябва почивка, кога трябва да натиснем и така. Да, това е много от несъветници на същото мнение. Тук тотално не се препокрива вижданията, защото има много хора, които се стараят да планират нещо в следните две години, виждайки колко са динамични нещата и как се променят. Видяхме, че планът е нещо много относително. Така че подобен тип на тренировки е доста по-адаптивен и по-гъвкав, защото позволява, зависимост от това как се чувстваме и действително с тялото ни как реагира, може да натиснем. Да вметна. За начинаещите дори не им трябва да е лоуд, защото те дори, да. Дори не си дават достатъчно зор в залата. Да, те прогресират, но те са някакво... Да, ще си тренирам лекичко така, нали, могат още, но постоянно си бутат. Аз, примерно, начинаещите имало е 10-12 седмици, никакъв делоут и той дори не усеща умора и казва, давай още. Да, и много това го забелязваме и ние определено. Така, че... Риска да не претренират, да. Се пазят много. Но да, делоутът трябва да бъдете максимално обективни към себе си. Действително, когато усетите натоварване, както сподели ти, човек и нас не засегнат тази тема, имаме, кажем, хора сме по стресова седмица на работа, по-натоварен на седмица, дори по-натоварен 1-2 дни и да кажем, понеделник сме имали тренировка, в сряда и четвъртък, след това до края на седмицата не са сипали от работа, в петък трябва да тренираме, чувстваме се изморени, не сме спали добре, не сме успяли да се нахраним, защото примерно не сме имали време да си направим подготовка на храна. Просто в петък си направете една по-лека тренировка, например. По-добре един ден да си дадете почивка или пък дори да отидете да тренирате, и по-добре да пропуснете тренировка, отколкото да рискувате да натиснете излишно се контузите, тъй като това няма и вере по-добре да не се ползва.
Ударете, примерно, този ден, който да не сте тренирали, например, си подготвите храната за следващата седмица, ако знаете, че сте по-натоварен. Ами, в такъв случай хората имат два варианта. Или просто да пропуснат тренировка, нали, да изместят, примерно, да не е в петък, да е събота или неделя през уикенда, когато е по-свободно. Нали, повечето хора не работят уикендите. Или просто в петъка да се направят някоя по-лека тренировка, така да авторегулират. Примерно, ако имат някакви базови движения, да не натиснат толкова много на тях, смисъл да по-лек интензитет, повече обем. Съответно, примерно на повече машини могат да се натиснат малко повече там, защото нали, няма толкова голям риск от контузия или нещо, какво се случи. Съответно, там могат да се изиграят плана, който го имат. И така, общо взето. Добре, казахме и хранене, да минем и към него. Ти спомена лек калориен излишък. За всички ли е практически приложимо това нещо? Всеки ли му трябва повече храна задължително, за да трупа сила? Или съответно може да държи maintenance калории, или това са калориите, които нали, поддържаме еднакво тегло? Според тебе, добре ли е за човек да почне, примерно, да чисти, пък да ориентира тренировките си силово? Напълно добре, но в смисъл да приемем, че дарен атлет има да свалени излишни килограми. Тоест, иска да се състезава примерно в по-ниска категория, съответно трябва да свали някакви калории, трябва да свали някакви килограми, съответно му трябва калориен дефицит. Аз какво казвам? Примерно, ако трябва да свали някои 3-4 килограма, 5, нещата, аз му казвам директно, че не трябва примерно 12-16 седмици, в които ние трябва бавно да сваляме, съответно никакви резки сваляния по 2-3 кг за 2-3 седмици. Нещата се случват плавно, за да може той да се възстановява. Съответно, калориите, които съм ги задал, да са в лек калориен дефицит. Добре. Като цяло, ако вече предполагаме ясно на всички, ако желаете да повишите мускулната си маса, да калориен дефицит, колкото и да пишат всички science-based гурута, в калориен дефицит на мускулна маса трудно ще качите. Нали? Ако си направо влизаш в залата, нали, имаш една тренировка в зала, да, това може би ще се случи. Може би. Да, това по-скоро не е заради това, че нали, правите нещо магическо, просто така наречените newbie gains, или при всеки един човек, който не се е събличал по физическо в един момент, когато влезе в залата и започна да тренира с някаква насоченост, следи си прогреса определен период от време, нормално да види резултати, които да са в изразяване на повишаване на мускулната маса и повишаване процента подкожен мазнин, ако се храни с цел нали, чистане. Но иначе тренират от 10 години, калориен, имате сериозен опит, да кажем сте емо, и решите да качвате мускулна маса и ядете по 1000 калории като някой бикини състезателка, трудно ще няма се. Няма се случат нещата. Да. Аз, как казвам на хората? Примерно да кажем, че средно човека изглежда добре. Съответно. Нито е прекалено фит, нито е прекалено нали, пълничък. Да кажем, че изглежда атлетично за плажа. Мой майндсет, който го прилагам е, че ние трябва да кътът е губене на време, така го кажем. Тоест, ти ако искаш да построиш една стабилна основа, къщата си, примерно да кажем, ти трябва да, нали, да се храниш в калориен излишък. Съответно, през цялата година това нещо трябва, нали, 3-4-5 месеца, някакви, нали, примерно да кажем, че 3-4 месеца ще си в калориен излишък. Идва време, в което нали, ти пада апетита, съответно нали, трудно си изяждаш храната, малко нали, си замазал формата, така да кажем, вече не си харесваш. Идва време за някакъв мини диет, така да кажем, която в периода на някакво 4-8 седмици по-рязко сваляме калориите, съответно рестартираме, така да кажем, процеса. Той сваля леко мазнини, съответно пак нещата си прогресират в залата. Съответно, човека изчиства леко, идва, връща му се апетита, съответно, отново катерим нагоре, съответно, качваме мускулна маса. Тоест, така да кажем, че примерно 7-8 до 9 месеца ти си в излишък, 3 месеца си примерно в лека диета, така да кажем, или почивка, така да кажем, от off-season, така да кажем, от качването на мускулна маса.
Нали, тук вече зависи от човека. Съответно, има хора, които си... Примерно имам клиенти, които си качват целогодишно. Просто стоят винаги чисти. В смисъл, то, да. Това е супер яко. И те като ме питат, не е ли време за кът? И аз им казвам, добре е сега. Правим го този кът. Правим го. И те се убеждават, че падна ми силата. Влизаме в дълбок кът. Да, нещо ми леко спихав се чувствам, нали? Нормално е. Дай да се връщаме на бълг тогава. Казах ти. Това манило уверено от едното на другото. Правихме подкаст с Стив Хол и това си говорихме преди да започнем да запишем самото видео, че когато имаш най-добър перформанс или представяне в залата, не означава, че ще изглеждаш най-добре визуално. А другото, което е, че има предвид хората, че целогодишно, ако сте натурално трениращи хора, които тренират и за здраве, това е много важно, защото хората пренебрегват този аспект. А здравето, в крайна сметка, е най-важното нещо за човек, независимо дали е атлет или лекар или каквато е професия. Нали, не може ние целогодишно да се разхождаме от типа Юлисис или Симеон Панда, които са натурални, нали? Такива представи, като си зададете, няма нищо лошо в това да си направите един хубав качествен кът, да се видите изчистени, какво представи, как признани тялото ви изглежда, на нисък процент подкожни мазни. Нали, всеки иска да влезе в такава форма. Говорим за хора, които са отдадени и имат желание. Дори било начинаеш, нали, това няма лошо да имате такава цел за себе си. Но нямайте, нали, такава представа да имате, че целогодишно може да поддържате такава форма, пък в същото време и в един момент да сте на такава форма, и пък и да качвате, а пък и сила да качвате. Сега стават много самим изключващи се неща, които не правите цел. Независимо дали работите с ЕМО, с нас или сами. Правите едно нещо, придържате се към него. Като приключи това нещо, похочвате другото. Нали, примерно, било то качване, чистане и така нататък. Защото ако непрекъснато лавирате в желанието си да правите определено нещо в залата, било то ще бъде сила, дали ще бъде и кът, дали ще бъде покачена мускулна маса, а вие реално целите ви се бият и в един момент от 3 стола сте на земята. Така е. Това, което каза, за да си изберат една конкретна цел и да я следват до края, нали? До края, защото масово хората се отказват по средата, защото там става вече трудно и искат да приключат нещата, защото трябва вече да се излядат от комфортната зона. Да. Примерно, съвета, който бих им дал, е мейнтенанс, нали, зависимо от това как се чувстват. Ако даден човек не се чувства добре в тялото си, т.е. нали, трябва да свали, т.е. пълничък е, здравословните му маркери не са добре, да, този човек трябва да влезе веднага във форма, съответно ще му трябва калориен, нали, калориен дефицит, съответно, за да може да си оправи здравето. Ако даден човек е фит, прямо, както казах, целогодишно може да си в лек излишък и съответно тренировките ти ще вървят много по-добре спрямо това да държиш плочки, така да кажем, за плажа целогодишно, аз съм чист и като теглим чертата ти за половин година силово, примерно, така да кажем, защото ти трябва да се натискаш дали бодибилдинг, дали силов трибой по някакъв начин, ти трябва да катериш с тежести нагоре, този човек не е прогресирал с нищо. Да, за 6 месеца съм качил 2 кг на клека, примерно. Което е нищо. Да, съжалявам, но нещо с възстановяването ти куца или прекалено много, нали, тренираш и съответно, нали, диетата, която правиш, не е за теб. Така че внимавайте в това какво имате като план. И както видяхте, това не означава, че, например, сте на по-скоро както чухте, това, че примерно качвате и сте в основен период, не означава, че трябва да ядете като бежанци, едва ли не, и да сте на зърнена диета и каквото ви попадне пред очите. Пак си имате план, не ядете повече храна, колкото примерно тялото ви му трябва, за да поддържа тези килограми. Но да кажем 2-3 месеца се натискате да ядете повече, след това една крачка назад, 2 седмици, намаляте калорите, за да може да рестартирате процеса, да не е толкова драстична промяната в процента подкожни мазнини. Виждате ЕМО как примерно програмира. Така че това е един начин, по който да поддържате процента подкожни мазнини по-нормално. То е ясно, че в излишък ще се омъзните. То това, нали, с мускулната маса идва и процента подкожни мазнини, който е по-висок.
При натурално трениране това е недостатък, така да кажем. Но пък от друга страна имате предвид, че да, процента подкожни мазнини, примерно, ще ви пази топло. Така че това има някакви бонуси, нали? Ще изглеждате по-закръгна хема, в същото време ще ви е топличко. Али, това е шега, разбира се. Да. Да вметна, че хората, които са ориентират към силовите тренировки, така кажем трибоя, не трябва да неглижират диетата си. Тоест, известно е, така кажем, по интернет меметата, че трибойците трябва да ядат пици, сладоледи, да пият бира, да пият алкохол, наркотици и общо взето цялата им идея е да дигат криво и да слушаме чалга. Да. Реално и грешна е представата, че ядеш всичко, каквото ти попадне пред очите, защото едва ли не безумното количество храна ще даде сила, което в случая не е така. И реално всичките са някакви лойни буци, които са по 300 литра. И това е ми извинението. Виж, аз тренирам силов трибой, затова съм дебел. Ми не, извинението си е, че не следиш нищо и силов трибой, сколкото аз съм балерина. Така е на Другото нещо, което е да, ще покача нали, теглото си спрямо тази диета, която нали, уж спазваш и ще кача килограми на клека. Да, но ти няма да качиш. Ти ще качиш мазнини и ще станеш дори по-слаб, защото левриджис се губят. Тоест, съответно, ти като станеш по-дебел, примерно, можеш малко да напълнеш, съответно, примерно клека ти в дупката, примерно долу, да ти е трудно да достигнеш примерно дълбочина и да станеш малко по-слаб, да ти е трудно изправенето. Както я му каза, трябва да това, че тренирате силово и сте в излишък, не е оправдание за безумно и безумно хранене и некачествена подбор на храни, смисъл, преработени храни и така нататък. Няма нищо лошо в това от време на време да си позволявате нещо по-различно от стандартните неща. Но отново приоритет трябва да давате на качествени източници на белтъчини, нали, месо, яйца, различен тип меса, дали червени или кажем, пирешко риба, и млечни продукти, качествени източници на въглехидрат. Емот, имаш ли предписал съвет за храни, които усещаш по теб, че примерно пред и след примерно, специално преди тренировка са по-оптимални, кажем, специално за въглехидратите, нали, все пак при тях е важно. Ами, чуваш ли ме добре, защото нещо ми изгасва телефона? Камерата май нещо се покри. А, ето, появи се пак. Ами, по принцип, хората, които нали, имат изготвена диета, така да кажем, че трябва да по някакъв начин те да следват това как се чувстваш, това как се чувстват преди и след тренировка. Съответно, аз преди тренировка консумирам храни, които няма да ме подуят. Съответно, не биха повлияли на някое друго движение, което изпълнявам в тренировката си. Храна, която те подува, съответно, нали, тук зависи от количеството, зависи дали си приел плодове, зеленчуци. Аз, примерно, консумирам ориз, съответно, по някаква причина, съответно, изобщо не ме издува. Независимо какво количество изям, съответно чувството ми е леко на стомах, съответно не усещам никакъв дискомфорт, съответно използвам такъв източник на въглехидрат. И съвета ми към зрителите е да консумират това, което нали, не ги подува, нямат никакъв дискомфорт нали, изобщо в стомаха, като цяло нали, да не им се преспива и така общо дето. Съответно да намерят техните си източници за това как се чувстват. Няма нали, работеща формула яш, ориз и ще станеш як като мене, примерно. Комбинация от неща са, да. Това е при тренировките, индивидуалният подход и съответно съобразяването с личните особености на организмът ви е важно, защото ако, например, вие имате непоносимост към дадена храна, колкото и добри качества да има тя, и да работи за мен и за Емо. Например, има хора, които първото нещо, което срещам като източник на въглехидрат, например, овесените ядки много ги подуват. И мои клиенти ми казвали, аз приемам преди тренировка, не мога да имам овесени ядки, тъй като чувствам имам дискомфорт, което не е окей, ти да ходиш да тренираш, в същото време чувстваш тежест в стомаха,
неприятно е. Аз нямам такъв проблем. Примерно мога да консумирам вестни ядки поради тренировка. Окей, това не е означава, че аз трябва да казвам на моите клиенти, аз ще вестни ядки. Нали? So, да, абсолютно. Това ви е абсолютно, опция, примерно. Да, имаме таблица с храни, които им давам, източници на въглехидрат, просто като един тип отправна точка и те могат да избера дали ще как е му избирал лист, защото се преработва го добре и бързо в стомаха му усеща такава тежест. А това е важно, имайки прави, че тренираме пък и силово. Да. Много... Има шанс това да повлияе на тренировката, както коментираме в момента. Съответно, ако искате да се провалите тренировката и да няма, нали, да нямате качествена тренировка, давайте в същия дух. Да. Или просто да завършите някаква тренировка. Да, или просто да се еде някакъв джънк, който в момента, нали, да предизвика някакви киселини в стомаха и отново, нали, си до някаква степен ще си провалите тренировката. Да, с това не мога да си го представя. Ако повечето храни, специално тип джънк и много преработените храни, имат са много богати на мазнини, което преди тренировка не разбирам как човек би могъл да работи пълноценно под някакво високо натоварване, консумирайки такава храна. По принцип аз съм макронутриентен план, който правя в момента, нали, при мен работи и при доста хора, е високо въглехидратна диета, т.е. повече карб, отколкото мазнини. Да. По-добър перформанс в залата, повече гликоген, съответно по-добро възстановяване. И аз забелязвам в едно време, че това работи като че ли по-добре. Хора, да, има доста повече такива вкусни храни, като има повече мазнини. Защото, нали, не е толкова сухо спрямо, нали, примерно ориз да едеш или примерно една филия с масло или примерно някакви сандвичи, примерно с кашкавал, да, примерно. Да, да. Да, но примерно да кажем, че 0,5 грама на килограм спрямо, нали, телесното тегло. А за мазнините имаш предвид или за въглехидрат? За мазнините, да, за мазнините. Някакъв минимум, който, нали, някакъв рейндж, в който примерно, така да кажем, че примерно 80 кг човек, да кажем, че ако приема 45-50 грама, дори, нали, да кажем 60 грама мазнини, да, биха били окей. Okay. Останалите да минат в въглехидрат, т.е. примерно около, така да кажем, ако то е на 2500-2700 калории, със сигурност ще му останат 300 грама въглехидрат, дори да не кажеш 400. Да, не повече, да. Да. Съответно, тези 400 въглехидрат, той ще се чувства много по-добре, ако така кажем, ако той приема около 120-130 грама мазнини, които той използва 40-50 грама за хормоналния му баланс, и останалите просто са празни калории, в които той яде вафли, яде простоти, и съответно не биха подобрили перформанса му в нещо по-добро. Ако ядете повече мазнини, поне ги използвате качествено и аз сте встъчено масло, нали? Да, примерно. Не ги хавете за глупости. Да, или поне тренирайте по-здраво, да. Да, да, ще иначе да ядете вафли и не си заслужава. Пъстъчено масло, суризовки. Да. Това е топ комбинация. Добре, споменахме вече за чистота, говорихме за интензитет, засегнахме и храненето. Друго важно нещо, което е, не трябва да пренебегваме, е възстановяването. Специално за това ние поне и това, което съветваме нашите клиенти, е част от възстановяването, започва веднага след тренировката, например било то един пасивен стречинг и фоам ролинг, който вече след като сме работили, загряли, мускул е топъл, има много по-малък шанс от контузии, тогава реално мускул е по-податлив на това да го удължим и не може да, нали, да помогне да се възстанови. Другото, което е в почивни дни, примерно ние съветваме нашите клиенти и програмираме така да имат било то лек стречинг, тип йога упражнения. Ти как мислиш при силовия трибой, подобни съвети приложими ли са? И вие какво съветвате, примерно, вашите клиенти или хората, които реално работите? Ами, като за начало в тренировачен ден, така да кажем, даваме съвет на хората. Тоест, така да кажем, че ние ги караме така да правят, обаче де-факто дали го правят, съответно това се е за тях. Да. Съответно, да, нещата, които аз в момента, нали, ще говоря за себе си, в момента, нали, загрявката ми се състои с мобилити упражнения, така да кажем, лек стречинг, не е, нали, цялостен, защото там вече, нали, тук трябва да вметнем, че има различни видове стречинг.
Да. Да. Особено преди тренировка не е окей да седите по един час в дадена позиция и да се опитвате, нали, да се правите на някаква йога горе. Има си, примерно, актив и пасив стречинг, който, нали, да направи на разликата. Да, съответно, лек, съвсем лек стречинг, дори даже не би го казал, около, в позиция, така да кажем, около 5-10 секунди максимум, да. След което мобилите движения, активация на даден мускул, който, нали, ще участва в, примерно, така да кажем, движението на клек, примерно, загряване на колене, загряване на бедра, предни, задни, хипове, нали, глутеус, раменната става, нали, такива завъртания общо взето. Като цяло, трите движения, които, нали, правим като започваме тренировката, добре, съответно ние трябва да сме загрети full body, т.е. цялото ни тяло да е подготвено за натоварване, защото така кажем, че 80-90% от тялото ни участва в тези движения. След което преминаваме към същинската тренировка и след тренировката, честно казано, не предписвам стречинг след тренировка. По-скоро хората ги карам в почивен ден, тъй като не са правили нищо, примерно, така да кажем, че леко са били активни, примерно, active rest, така да кажем, са били леко активни навънка, общо дето нищо не са направили. По-скоро пак отново някакви мобилити движения, отново леко да се раздвижат ставите, съответно някаква йога. То, точно тип йога движения, които ще подобрят мобилността им, т.е. да не са сковани. И съответно на следващия ден да не стават нещата по-зле, да се чувстват окей, и тренировката, примерно, да им мине една идея малко по-добре. Да, еми ето виж, тук има разлика в това, което правим, тъй като все пак при тренировка за хипертрофия поне нещата са малко по-различни, тъй като като интензитет не винаги нещата могат да се паднат силови трибой. Примерно тогава може да си позволим да направим стречинг след тренировка, докато примерно с една по-силова тренировка, имайки предвид, че сме се поизцедили малко повече, ако сме натиснали качествено, тогава може да оставим пасивния по-дълъг стречинг за почивен ден, например, които са типа йога движения, за да може да не удължаваме излишно тренировката и по този начин да си спести малко стрес, защото все пак пречим на адаптацията в последствие да се получи като хората. По-скоро дългия стречинг бих го предписал за почивен ден. Добре. Да кажем, че примерно усещаш тайтнес някъде, работиш в тази насока, т.е. да се отпуснеш леко и съответно този rest day, който имаш, да го почувстваш наистина, че е rest day, съответно, нали, да не се чувстваш супер скован и на следващия ден да не си усетил, че все едно не си починал. Добре. Тогава би влязал в употреба, но след тренировка не бих го предписал. Добре, супер. Ами мисля, че като така, като за първо one-on-one body, power bodybuilding, мисля, че засегнахме доста обширно на повечето теми. Има ли нещо, което според теб не сме говорили, е важно, искаш да дадеш като последен съвет за хората, които ще ни гледат? Ами съвета, който бих им дал, нали, за това, което ни вметнахме, по-скоро бих вметнал е да си оправят съня, т.е. масово хората не спят добре. И не спът и качествено, не спът и, нали, колкото часове, нали, някакъв минимум има все пак. Съответно, ако даден човек се взима на сериозно, нали, решил е да прогресира, съответно, дали силово, дали бодибилдинг, съответно, трябва да даде някаква насока в това. Преди да си купи някакви добавки, нали, за уж мускулен растеж, той трябва да се оправи съня. Нали, както говорихме за качество на програмиране, програма, съответно макронутриентен, нали, хранителен план, който е качествено възстановяване. Съответно, основата, нали, на тази пирамида, която коментирахме в момента, е съня. Съответно, куца ли съня, куцат всякакви други неща, като храна и тренировки, нали? Да, да. Съответно, бих препоръчал, нали, хората да спят малко по-качествено и да обръщат малко повече внимание на съня. Тоест, примерно 7-8 часа на ден са напълно достатъчни за масата хора, така да кажем. Вече ако сте някой състезател, който, нали, ни гледа, примерно аз, зависимост от периода, в който се намирам, примерно, нали, имам и блокови, които са съвсем извън off-season, така да кажем, че изобщо, нали, натоварването е съвсем по-малко, интензитетът е по-малък и примерно
7-8 часа, нали, биха ми свършили перфектна работа, но примерно сега се подготвя на състезание и със всяка изминала седмица умората расте и дори след 10 часов сън аз ставам като шребит. Да, но тук вече не говорим, нали, за тренировки, за здраве. Но да, бих вметнал, че ако дарен човек си, ако примерно имам клиент, в който работи на две работи, съответно намалили сме всичко в тренировките, храни се обилно, тренировките са минималистични, той казва, не се наспивам. Съответно, тук идва, нали, проблема, че е твърде много стрес в ежедневието и трябва да се оправи съня, нали, съответно, колкото, нали, възможно спрямо времето на дарен човек. Да, това е много важен аспект от възстановяването и като цяло е компонент от храната и тренировките, които хората много пренебрегват. Реално казват и високия стрес, имайки това предвид, ако има висок стрес в ежедневието, което бихме ви посъветвали, мисля, че може ни подкрепи в това, е да намирате начини, в които да го регулирате, като да не се прибирате веднага в къщи, да не се ровите веднага в това телефона непрекъснато, да стоите докъсно, излишно, без да правите нещо, което изисква, примерно, ако айде работата ви го изисква или се налага да сте бъдете активни до по-късно с някаква цел, различно от това да гледате сериали. Да, тогава е оправдано, но да седите до 4-5 сутринта в телефон, електронно устройство и да заспивате с телефона пред лицето, няма как да очаквате, че се чувствате по-добре, при положение, че преди това сте имали тежък ден на работа, където предполагаме, че сте били пред компютър през цялото време или пред екран. Така че гледайте приоритетите и мисля, че Instagram и Facebook няма да избягат. Така че ние имаме даже много интересно видео на темата за съня, където аз си направих експеримент за 3 месеца. Бях свикнал да заспивам с телефона пред лицето, махнах телефона и почнах да чета 3 месеца. Дълбоки сън ми се дигна с почти 1 час за 3 месеца. Което е доста. Което е доста и най-малко, поне едно 20 книги прочетох за тия 3 месеца. Така че ако не друго, аз не познавам човек, който е съжалил, че е прочел една книга през живота си, пък ауни 20. Нали, числото няма значение, дори една да прочета за тия 3 месеца, защото има много хора, които в последствие ми писаха и ми казаха, да, аз чета 2 страници и заспивам. Еми, супер, по лошо смисъл. Да. Няма значение. Идеята е не колко сега стрехва ние хора, които го стрехват състезания. Сега колко книги ще прочитам. А това не е идеята. Идеята е, че подаваш книгата да си починеш. Мисля, това, че 2 страници и 1 страница прочетеш, пак щом се преспива и ти помага да спиш по-дълбоко, щеш с тази книга да си карай, в крайна сметка. Но и викам друга идеята, ако искате, пък желанието, че четеш повече, не е точно преди сън, че ти през деня, нали, но просто това викам, просто беше начин да караме и да четете повече и да спите по-добре. Да, примерно биха помогнали движение от йога, след което някакви такива дишащи упражнения, които пак биха свалили пулса до минимум, някакво спокойствие, затваряне на очите, след което, нали, вече може да се премине към книга. И това са вече такива някакви методи, които ако човек страда от безсъние, биха помогнали, да. Също повечето случаи. Примерно, преди да си легнете веднага, може да си направите един топъл душ, тъй като все пак топлината отпуска тялото, и да сигурни, че температурата за сън е по-ниска. Сега, за съжаление, с тези жеги, които бяха, беше действително доста голямо предизвикателство да се спи качествено, защото има много хора, които не могат да спят на климатик, включително ние сме ни от тях и поради други обстоятелства нямаше как да спим на климатик в спалнята и така малко ни пострада съня. То не само заради топлината, де. Но другото, което е като хубав съвет, е, че светлината в стаята не е хубаво да бъде ярка. Ако имате възможност да я приглушите, да имате нощна лампа, която може да регулирате колко е ярка самата светлина, също е добре, тъй като по-малкото светлина също действа успокояващо и ще ви, нали, помогне да заспите по-бързо. Точно така, да. Аз използвам маска за лице, тъй като нашите пердета са доста такива светли. Доста светли, прониква светлина, примерно, да кажем, сега в момента изгрява слънцето 6 часа и това до някъде може да повлияе на вас да се събудите около 6-7 часа. Съответно, ако няма да ставате 7 часа, това би било минус, нали, за вас.
тъй като ще се разбудите, съответно ще прекъснете дълбокия си сън. Да, и това също е готин съвет. Има хора, които даже слагат и тапи за уши. Да, но примерно ако трябва да ставаш за работа и имаш да. Аларма. Мен вече ми става прекалено много приглушена ситуацията и маска и такова. И, да. Съм опитвал вкъщи, имаме штори. Веднъж, само веднъж сме го правили това. Сме ги пускали додолу, но тъй като не бяхме свикнали да спим на штори, буквално не можахме да разберем коя стана сутринта. И бях мисля, че се събудихме към 11 и отваряме шторите, то навънка се светло направо и спяхме спане шпорайка на 12 часа. То това е малко кофти с черните завеси, защото не знаеш нали, кога ставаш, защото да, то, това се е пълна да. Тъмница, махаш предето и... В един момент ние бяхме в шок и към какво става, защото ние спиме, то е тъмно. И както сме се легнали, така ставаме. Каме, добре, какво се случва? Поглеждам часовника ли към леле, ние спим от 11 часа. И това е още също така. Не е за всеки. Има хора, които нали, нямат проблем с това, но аз ми се отразя много странно. Имаш чувство, че е някаква непрестанна нощ. По-скоро на мен ми се отразява положително. Да. Някъде, защото от моята гледна точка на това, че нали, искам максимално възстановяване. Нали, от тази гледна точка. Да, иначе за пример на хора, които, както казах, и трябва да стават на работа и имат аларма, тапите за уши не са най-оптималното нещо. Да. Така че внимавайте и сега се пак целите в залата са хубаво нещо да ги преследвате, но не си забравите отговорностите в личния живот и приоритетите, тъй като сега да не стане после девите, я му казаха да слагам тапи за уши и шефа му уволи, защото закъснях за работа. После не отидох на работа, да. Да, така че ние не, това са само съвети, нямат никакъв такъв целеви характер от гледна точка на медицинска диагноза или гуру-ментор съвет, тук ще се успеят, така че имайте го това предвид. Ако си слагате тапи, кажете на жена си с една кофа с трента да ви се боли. Да, с те топовикато се е погрижила водата да не е топла, така че да. Живете в София 100% ще се боли. Да. Общо взето трябва да качествени тренировки, качествена храна и хубав сън. В крайна сметка няма шорткътове до това да постигнете хубави резултати. Няма как да очаквате с 20% усилие да постигнете 100% ефект от това, което правите. Така че виждате Йемо, колко години занимаваш вече с трибой, за да си на това ниво? По принцип, нали, малко по-сериозно, почти 4 години, но нали, пак имам едно аматьорско състезание, така да кажем, 2013, така да кажем, още като започвах да влизам те първа в залата, но така да кажем, че силови тренировки са почти през цялата ми кариера на това, което нали, се занимавам с бодибилдинг и силов трибой. Ами, ето виждате, нещата не стават. Така да кажем, че за 10 години това, което не съм постигнал, съответно нещата, нали, ви трябва постоянство и време. Ето, 10 години стаж сега. Вече стигнем стезателно ниво, но говорим за хора, които тренират за здраве. Мисъл, няма как да очаквате, че за един месец ще стават магически нещата. Дайте си време и ако искате да постигнете някакво ниво, пък от друга страна наслаждавайте се на процеса, защото все пак това е част от забавлението. Да, просто не става как от начинаещия да станете супер напреднали, така че трябва да си минете нивата, така да кажем. Точно, мисля, не може от... Има точно много хубаво изказване, буквално от zero to hero, така че... Да. В един момент от начинаеш ще станете напреднал, но трябва да минете през целия процес, за да може да се случи това нещо. Да, като цяло с каквото и да се захванете, т.е. какъвто и спорт да практикувате, нещата не са спринт, т.е. са маратон. Да, и трябва да имат търпение, това е много важно. Така че търпение и умни тренировки, защото иначе нещата... придобиват друг характер. Да. Супер. Много готин разговор се получи, Емо. Много ти благодарим, че успя да ни отделиш време. Много се надявам хората, които гледат това видео, да им бъде полезно. Съм сигурен, че ще бъде така. За бъдеще, ако им хареса, пък кой знае, може да направим малко практическа насоченост и да след състезанието, като си по-свободен и да снимем някое видео с съвети, с техника и така нататък. Но като начало мисля, че това видео стана супер и отново искам ти благодаря за това, че ни отдели време.
Благодаря и аз много. Радвам се, че гостувах във вашия канал. Благодарим ти.